Какво беше сега? Така. Десния. Едно лице. Може да изчезна за минута, но ще се върна, защото мисълта ми ще бъде чута. Това, че ти се е отворил веднъж парашута, не значи, че никой няма да ти го набута. Слизал съм до ада и обратно, и на същото отгоре съм го правил многократно. И това, което съм видял, ти дори не би го проумял. Защо съм до ушите вкал? Отвътре черен съм, ама отвънка съм бял. Получих видение, като смекалка върху лист на бит пиша изречение. Моето откровение те обхваща вълнение. Чул съм за моето собствено мнение и ще съм прав и то без съмнение, ако в те породя и капка вдъхновение. Много хора са се оправдавали с какво ли не. Казват ми ти не си наред с главата, бе момче. Има се хич не ти влияе добре. Ами викам добре, приема се. Много хора са се оправдавали с какво ли не. Ти не си наред с главата, бе момче. Има се хич не ти влияе добре. Викам ами добре, приема се. Съм агресивен, нито пък съм ти противен, ала в погледа разривен вижда само мен. И ако ти си истинска, остани до мен. Много хора са минавали, ала бързо са се заминавали и бързо са ме забравили. И до ден днешен чувам, че ме споменавали. Благодарен съм на тези, които всичко са оставали. И други пък дори не са разбрали, защото ме подминавали. Едва ли. Брато. Много са се оправдавали с какво ли не. Казват ми ти не си наред с главата, бе момче. И от тревата нещо не ти влияе. Добре, ами викам добре, ами приема се. Наивно са се оправдавали с какво ли не. Казват ми ти не си наред с главата, бе момче. И тревата хич не ти влияе на главата, добре. Викам добре, викам приема се. Ти работи.